интересува кой знае колко всъщност, така че нека да оцеляваме в този свят. Село с укрепление, не знам защо се казва така, просто така. Първоначално мислех да си казва друго, но да. Защо село с укрепление? В момента сме на един островче, който мисля да превърна в село. Не съм се развил! Еми хора, малко съм си читнал неща. Фак! Не бе, брат! Еми хора, малко съм си читнал някакви инструменти, затова ще сега ги хвърля. Виждате колко съм честен. Тук във водата, за да няма разсърдени после. Ти си много развит. Ето кирката. Ето и меча. Почваме се едно от начало с камени инструменти. Имам нещо в честа. Сега отивам малко на мината. Мината да копая. Копая макси тук. Това е моя случай. Така. Си пак нека да вземем торчовете. Аз пак торчовете и кола. Всъщност какво? От кола и пръчки се прави торчове, така че логика. Правим си пръчки. Задължително си правим торчове. Защото вие нищо няма да виждате. Си направя бая кирки. Няма ли повече такова? Защото те кирки би трябвало да стигнат. Този епизод повече ще копаем. Както виждате, тук е нещо като миничка. Съм почнал. Но не се знае дали ще продължа тая поредица. Всъщност знае се, че ще продължа. Но не знам дали на вас ще ви хареса. Сте за нивото за Iron. То нивото за Iron всъщност е тук. Ето ще търсим Iron, хора. Не ми се струва, че имах Iron инструменти, бе, хора. Да, имам Iron меч! Като цяло, да. Малко съм развит тук, но нищо. Не ми се почва от начало. 17 точки само имаме, така че ще ги пестим, хора. Ще се извинявате, ако виждате малко тъмно. Ще слагам точки от време на време. Не знам, бях видял един клип за мой много добър приятел, как го хейтат. За него може би ще направя клип и то може би ще днес. Чакай само да сложа точка. Това ниво е добре. Откупая. Я съм. Не, много е плитко. Всъщност, хора, чакайте. Тук имаме кол. Как съм тъп, не съм го видял. А той е толкова много. Хопа, ла. Вече не готови. Мисля, че ще виждате предостатъчно, защото ще направя супер патерно торчове. Прочета този епизод, че само ще копаем в мините, за да се развием. Няма пара нищо извън кадър. Но да. Събирам кол. Взимам мечлето и отивам надолу. Мината ще закопая надълбоко. Колкото и да не ви се вярва, на Майнкрафт съм открил само един път диаманти. Като част, когато играя в Майнкрафт, повече строя, не се занимава в мините. Но за тази проекта ще изключение. Ето го Айрона. Бях тръгнал за онова момиче, че ще направя клип. Двете даже момичета, които хейтите на момиче, то казва, че просто майнера не е легендари. Както? Въпреки че то просто казва, че не му харесва. И той казва, че има 50% да му се падне легендарно. Къде знаете, че е казал, че майнера не е легендарна. Не е казал такова нещо. Не викате, слушайте. Какво да слушаме? Много добре чухме. Както си го намерих в... Нали, аз знам този клип в канала на този пич, дето мой приятел. Може би ще го сложа в описанието. И само аз, нали, някакъв си гледам и ще чупремирам този клип. А сега не е това целта на днешния епизод. Днешния епизод просто ще си копаем земите и ще си говорим. Други епизод определено ще строим къща. В други епизод поне ще имаме Iron Brothers, където да чупим тези дървета. Но да, като цяло този клип няма да е най-дългите. Като цяло няма да е дълъг. Просто да ви покажа, да ви разкажа за това, което чуха и видях с очите си направо, не знам. Такива хора още не вярвах, че има, но да, явно има. Обаче сега ще си съжалява доста за това, което са направили. Искам да отидете в канала и ще сложа в описанието и да ги нахейтите като
свине. Да, знаете. Просто отивате и само какво правите? Обърквате се. Добре, така, спокойно. И съм си аспирина. Ладно. Нали имам лопата. Искам да ги предизвикам в Clash Royale. Едно в едно. Аз съм 9 арена. Но за да е честно, ще направя... кажете го. Ще направя нов акаунт. Арена първа. Ще мина тренинга и пак ще ги бия. Искам да ви предизвикам. Ако гледате този клип, не знам какъв клан сте, но аз ще влеза в него с другия ми профил и ще ви разбия. О, пещера! И така, това беше. Има ли на тази пещера? Явно има. Ще седа по-надолу, може би за диаманти. Сега да си оставаме блокове по пътя, за да не се загубим, защото аз съм много неориентиран в мината. Както знаете, другата ми поредица не свърши добре. Бях си, както знаете, си бях построил къща на него. О! Чупих си краката, бе, хора. И не приключи добре. Но! Скелет ли беше това? What? Дай бронята, момче! Така ще... Не ми даде броня! България е нечестна, не ми дадоха броня. Платил съм пари за тая броня, момче. Платил съм за живота си. Айрон. Хора, може би в другия епизод ще сме опаковани и сме готови за строежа, така че да. Извън кадър, както казах, няма да правя нищо. Това ще е новата поредица, ще измисля как да се казва. Може би Майнкрафт оцеляване на остров. Въпреки, че селото, което ще направя, ще е на остров и трябва да търся вилидж. Колко много е. Ще трябва да търся вилидж, което ще е трудно. Но все някога ще го намеря този вилидж. Хора, още айрон. Добре, хора, аз мисля скоро да приключвам клипа. Както виждате, сме се развили супер много, вече имаме супер много дена само в първия епизод. А пък се очаква във втория вече да сме опаковани, да правим нещо като хората. Именно да строим къщата си на острова. Първата вилиджерска къща, която аз ще живея всъщност. И да, това е от епизода. Надявам се да ви е харесал и до втория епизод.